Журналисти. В навечерието на Коледа духовници си позволяват да хулят хората на свободното слово. Вместо да се извинят и да се смирят по-християнски, те демонстрират богатство и разкош. Тази тема бе показана в предаването Паралакс на телевизия СКАТ. Варненски свещеник обиди журналисти. Това се случи в залата на епархийския съвет в града по време на пресконференция. Тя беше дадена след скандала с луксозното возило на варненския митрополит Кирил. Темата за поповете, които вместо да бъдат смирени по-християнски демонстрират завидно финансово благополучие, беше разисквана в Паралакс. Гостите в студиото, репортерът от Варна на телевизия СКАТ Георги Александров и журналистката от Народно дело Виолета Горнакова са потърпевшите от уличният език и хулите на свещеник Иван Илчев. Епитетите бяха колко сме жалки. Към нашия колега от 24 часа обидата беше дюмбел, замръзни. Към мене беше, че съм лилипут, пигмей, нали, в неговите писма до другите медии, в които така се опита да нападне телевизия СКАТ. А високия господин нарекоха Гъливер. Гъливер, да. Много странни определения. В предаването бяха изнесени скандални факти за това как работят някои от свещениците. Моя позната пък си носи сол, също за освещаване на някакъв ритуал и вижда как свещеник си говори по мобилния телефон, докато освещава нейната сол, за която тя е платила 15 лева. На фона на всичко това в предаването бяха показани и част от митрополитите в България, които притежават супер луксозни возила и дори не си помислят да дарят колите си на социално слаби. Голяма част от свещеничеството вече е толкова дебелокожил, с толкова много натрупана подкожна мазнина, че думите, мъката, болката, посочването с пръст едва ли стига до тях. Дембелите в раса, които се молят на Бога и плюят на народа. Предаването Паралакс ще продължава да показва какво се случва в Българската православна църква. Нека повторете епитетите. Аз ги имам тук, той самия си го признава. В едно суполиво, бозово, шекерено, сапунено, лукумджийско изявление, в което явно се е така пожълтил гащите, след като се е направил на толкова храбър. Но нека да чуем. Колегата директно беше нападнат от него, така че нека... Значи този човек по време на това изявление ни нарече жалки и го адресира към всички журналисти. И за мен е голяма изненада, че имаше колеги в залата, които застанаха на страната на свещениците, и то само защото искаха да се направят запис на това изявление на митрополита, на епархийския съвет. Друго не ги интересуваше, освен чистия формализъм да си имат записа. И изобщо изтърваха скандала. Или може би пък така е по-удобно да изтърват скандалите. Нека се върнем на епитетите. Епитетите бяха колко сме жалки. Към нашия колега от 24 часа обидата беше дюмбел, замръзни. Към мене беше, че съм лилипут, пигмей, нали, в неговите писма до другите медии, в които така се опита да нападне телевизия СКАТ. А високия господин нарекоха Гъливер. Гъливер, да. Много странни определения. Аз съм сигурен, че той не е чувал и за Гъливер. Просто ако е чувал, не знае кой го е написал, но няма значение. Добре, но вие... Аз след малко ще ви предложа и нещо друго, защото погнуста вече стига до крайности. Аз мисля, че журналисти или тези, които са с ясно изразена гражданска позиция, трябва да започне просто поход на нетърпимостта срещу подобни свещеници. Няма да започне този поход, защото и в Варна медийната гилдия е много разделена и никога няма да се стигне. Но аз мисля, колега Александров, че тук на базата на всички тези обиди и епитети, вие можете да го съдите. Да, разбира се, имам с свидетели, с абсолютно всичко, този свещеник можете съвсем спокойно да го осъдите за обида. Да, той между другото днес ми се извини, много така ми се моли да не се стига до това предаване. Не, моя съвет е на подобни хора прошка не бива да има, така че от тук нататък вие знаете... от човешка гледна точка. Телевизия СКАТ разполага с много опитен екип от адвокати. Да, познаваме ги юристите на СКАТ. Ние за сега не желаем да отвръщаме на злото със зло, за да не желаем да падаме на това ниво просто и по този начин... Понеже ми цитирате библейски текстове, аз веднага пък ще ви отговоря с оная случка, когато Исус Христос е грабнал камшика и ги е нашибал в храма. В храма, така че тук нещата има и обратната страна.
Така че помислете си, Но колега имаме Александров. и още едно обяснение защо всъщност митрополит Кирил разполагал с този автомобил. Нямам нищо против конкретната личност, всеки има право да кара каквото си иска, но обяснението от един от свещениците беше, че всъщност пак чрез библейски текст Мария Магдалена е била много богата жена, която е подпомагала финансово Христос, т.е. финансово в тези времена означава да го подпомогне материално. Да, те сега ще изкарат от 9 кладенца вода. Едва Да, това ли не, че малко варненския вече... владика Исус Христос, Ахил Благоравни и така нататък. Да, Ами не нека да можем го видим, сравним Влади. Исус Да, и аз Христос, предлагам да го когото видим. и да е, Горно да. Военноморско Има училище. едно интервю, с което ти, колега, си го правил. Дайте, колеги, интервюто номер 3. Извинявайте, Не може да се. Да ви попитаме за Линкълна. Не мога. Само кажете кой ви го дари. Кажете кой ви дари. Кажете кой ви дари тази кола. Ако обичате, ама ако обичате, моля ви, без саморазправи физически. Моля ви се сега. Юлиан Гендов и Данил Димитров. Аз съм заед сега, моля ви се. Какво ще ни кажете за тези двамата? Моля ви се. Която ви е дарила автомобила. Нямам коментар. А знаете ли, че капитала на фирмата е 10 лева и е регистрирана на 19 октомври тази година? Моля ви се, аз нямам коментар. Нямам защо коментар, дариха моля ви тази се, кола? моля Какво им ви дадохте се. ви на тях? Моля ви се. Благословение. Защото без благословение нищо не става в православната ни църква. Аз ги благославям са живи и здрави, както и вас. За живи и здрави си вършите достойно и ревностно вашето служение, да има повече добра информация. Бихте ли дарили тази лимузина на някой социален дом, на хора в нужда? В каква кола трябва да се вози един български митрополит според вас? Много ефтина, не 3 пъти по-скъпа и да харчи много малко. Както тази 2 пъти по-малко от досегашната кола. А даренията не трябва ли да са прозрачни? Те са прозрачни. Какво? Как вие криете дарителите? Всъщност, уважаеми колеги, този митрополит, той не прави разлика. Той не е по-различен от останалите митрополити. И преди да ви дам думата, искам да видим един друг архив, той е от 2008. Застанали вече скандален митрополит Николай, за който аз съм правил не едно, не две предавания. Той пък тогава, знаете, той вече има няколко коли, ходи с явно, за да се пази от любовта на миряните, ходи вече и с охрана. Явно е толкова достатъчно богат, че да си осигури охрана. Но, тая 2008 става въпрос за неговото БМВ. Последствие той последствие се здоби и с джип Каптива и Ауди, мисля, че 8 беше. Сега ще го покажем. Колеги, дайте 9-ти материал. Ваше Високопреосвещенство, един въпрос искам да ви попитам. Това БМВ, нали щяхте да го продадете за полза на бедните? Така ли служите на Бога? И по друг повод. Добре, но така ли служите на Бога? Още април. Не това е повода, прощавайте. А аудито, къде ще го приотите? Тук в този манастир ли? В тази обител ли? Божията благодат е навсякъде. Ще служим пред вратите на То се личи по аудито и БМВ-то, ваше Високопреосвещенство. Говорят за вас, че сте активист на ДПС. Ще ви връчат ли скоро книжката? Не ме бутайте повече. Ще ми отговорите ли? на богослужението. Добре, защо ли ми отговорите? Не пречете на богослужението. Щяхте да храните няколко стотин човека с парите на БМВ-то. Какво стана? Така ли служите на Бога? Така. Лъскави мантии, под което се крие лицемерие. Когато говорим обаче за ДПС, уважаеми зрители, повода е следния, че първо, тогава всъщност той, забранявайки на един достоен свещеник в Кърджали да се кандидатира за кмет, даде възможност ДПС отново да спечели местните избори. Това бяха миналите местни избори, не тези по-миналите. А освен това, въпросният митрополит пък покровителства там един местен свещеник Гарена, за който също сме правили предаване, който има 2 титли професорски,
а в същото време той е завършил до 8 клас бавно развиващо се училище за деца с умствена изостаналост. Или казано накратко, бавно развиващи се училища. Това е истината. Сега чакам вашите коментари. Ето виждате, видяхте ги двамата. Разлика има ли? Принципно няма никаква разлика и това е голям Благословията. проблем. Говорят за благословията. Да. Тази благословия. Защо в един момент Бог е така строг, лош спрямо масовия български народ, а защо е така благосклонен този Бог, техния Бог, към самите тях и ги обсипва с рога на изобилието? Защо? Аз това питам. И на кой Бог служат? Аз мога да коментирам с цитати от самото изявление на епархийския съвет, отправено към нас, журналистите. Освен, че бяхме наречени фарисеи, защото всички знаят, че журналистите търсят истината, а не я прикриват, но въпреки това ние бяхме наречени фарисеи. А кой е фарисеин, който открива истината или който я прикрива? Нека всеки сам да си отговори. Нека да спомена, че цитатите, които те използваха, са от старозаветни книги, където се казва, че няма нищо лошо да се дава възнаграждение на този, който работи. Значи това е богоугодно, Божия воля е този човек да бъде възнаграден. Да, така е, но в новозаветните книги вече четем по-скоро Камила ще мине през иглени уши, отколкото богат да влезе в Царството небесно. Само, че те никъде не посочиха този цитат. Да, служиво го премълчаха. Премълчаха го и така се стигна до една абсурдна цитати. неделна литургия в храма Светия Атанас, емблематичен за Варна. Да, това беше върха където вече. така Линкълна влезе и в неделната проповед пред деца, баби, дядовци, майки. Виолета е свидетел. Аз съм свидетел, тъй като от много години участвам в богослуженията заради своята собствена лична връзка с Бога и не смятам, че някой ми е посредник в тази връзка. И аз пея в църковния хор на храм Светия Атанаси отскоро, за което съм много благодарна. Преди това съм била в други църкви. Навсякъде е много приятно, но точно след като приключи богослужението, което се провежда всяка неделя и започна самата проповед, в която се цитира евангелски текст и той се тълкува от самия свещеник, за да може самите ценности, вложени в този текст, да стигнат до хората. Точно тогава отец Дончо, когото много уважавам, същия говорител на митрополията, същия този свещеник, който осигурява храна на бедните всяка неделя, на социални помощи и така нататък, той след като говори съвсем малко по евангелския текст, започна веднага да обяснява за Линкълна, как всъщност журналистите били виновни и отново цялата тирада за това как всъщност няма никакъв проблем, как проблема е дело на самите нас, журналистите, как ние сме раздухали цялата история и нямало нищо лошо една кола да служи на някого, особено когато тя е икономична и това не пречи на никого. И аз не можах да понеса да се борави така с Божието Слово в храм и просто излязох, въпреки че бях посъветвана от няколко човека да стоя на мястото си, защото свещеникът говори, но аз не можах да остана и излязох навън, но продължих да чувам това слово, защото там има озвучителна система. Те стояха и гледаха втренчено, някои много зачудени, други просто не смееха да мръднат, никой не смееше да реагира. Аз бях очудена, че никой не изкрещя гласно да изрази мнението си, че не може в храм да се борави така с Божието Слово и да се проповядват материални ценности вместо духовни. Аз бях удивена как никой мъж не реагира. Добре, жени, разбирам, деца има, но никой не реагира на това. Аз съм потресен от всъщност демонстриращото лицемерие, което се опитват да ни го предадат, използвайки точно евангелски текстове, като висша форма на едва ли не на позитивно отношение и така нататък. Нали знаете как дяволът чете Евангелието? По същия начин. Питам аз защо, както този митрополит Николай не си продаде БМВ-то, Аудито, джипа, защо и то всъщност не си продаде Линкълна, за да нахрани сега, примерно по Коледа, бедните. Това ще бъде наистина богоугодно дело. Примерно, подарение някакъв скъп предмет, ако си свят човек. Да, ние му зададохме този въпрос. Както видяхте, той ни отговори. След 2 дни продължи тази сага и дарителят заяви, че официално взима дарението си от митрополит Кирил и митрополитът нямало да го кара повече този Линкълн. Другият въпрос е, че да, наистина един свещеник трябва да се грижи за хората, не само за бедните, но и за хората, които по някакъв начин са изпаднали в някаква дилема, попаднали са в някакъв кръстопът.
Тоест, те трябва да са много по-социално отговорни, а тези материални придобивки, те изобщо не трябва да стоят на дневен ред. Едано стоят. И не само стоят, но аз видях с каква надменност, просто всъщност както и дине, те май са по един кълъп са правени и митрополит Николай и този Кирил. Най-вероятно и другите митрополити са по същия начин. Как надменно, безпардонно от позицията на изключително богат човек, той просто те подминава, той дори не те уважава като човек, камо ли като журналист и като човек, който е там в качеството си на служебно лице. Това е менталитета на комплексирания човек. Тази надменност явно откъде идва всъщност? Ами до някъде си е виновен и народа, който подхранва егото на всички тези хора, целувайки им ръцете и считайки, че това са посредници до Бога. Може би и оттам идват нещата. Всеки, който ходи да си плаща за ритуали, така или иначе на всеки един от нас се налага за сватба, за погребение. Хора сме, нормално е. Има си традиции българския народ, но народът все още очаква, че това са духовни лица от преди векове, които са съхранили вярата ни, а се оказва, че те са просто търговци. Само, че в българската история, да, българина така вярва, уважава хората с раса и така, хората на православието. Да. Но в същото време има в българската история случаи, където се събират миряните и прогонват. Мисля, че на времето преди освобождението или малко след освобождението, лъжи ми паметта, един митрополит по същия начин, в който се е разпасал. Дембелен по-точно, който се е разпасал, го прогонват с камъни, че му вързват на разстояние на тиникия да дрънчи, докато бяга. Така, по най-унизителния начин. И мисля, че точно това трябва да стане с немалка част от разпищолици духовници. Да чуем обаче още един материал. Това е интервю с един свещеник. Нека да чуем той какво казва. Четвърти материал, колеги. Но това даде повод да се заговори за нещо много по-важно. Че в църквата има големи проблеми и тия проблеми само на повърхността отиват в коли и часовници. А иначе те са нравствени проблеми, които трябва да бъдат лекувани, ако не искаме църквата ни да загине. И това са проблеми от рода на самозванството на владиците, които мислят, че всичко им е разрешено. Така. Става въпроса къде е спасението. Спасението от подобни разюздани свещеници. Овластени, защото те са овластени от миряните, от народа. Народа може да ги свали и да ги качи, нали така? Всичко е в осъзнаването на народа. Така е. За тях обаче стои държавата. Макар че държавата е отделна от по-точно политиците. Отделни политици или всяко едно правителство, което идва, целува им ръце, те ги благославят и чакат естествено от политиците поредните тлъсти хапки. Но какво трябва да се направи? Мисля, че хората трябва да се осъзнаят, да не ги е страх толкова от тези духовници. Просто във Варна се носят такива параноични настроения в публичното пространство. Какви, например? Страх, те са много мръсни хора, много отмъстителни, те са демони, аз не мога да... Даже днес бях посъветвал да престана да се занимавам с тези хора, че те не са толкова лоши. Ами така от техни приближения, които в началото уж застанаха на нашата позиция, за да ни съдействат да работим по-задълбочено по тези теми. В един момент тези хора се изметнаха и застанаха срещу нас. И аз се чувствам доста предаден от такива миряни, които в крайна сметка в тях не наделява гражданското, а наделяват това лицемерието, овчедушното начало. Да, точно така се получи. Имаше хора, които ни подкрепиха първоначално, но след това застанаха на противоположната страна. Аз мисля, че вие като журналисти нямате нужда от подкрепа. Нямаме, вие имате подкрепа на собствените си медии и всъщност призванието на журналиста да уличава подобни тунеяци, подобни безобразия. Но разбирате ли, след като тези хора така дават зелена светлина на бизнесмени да си прокарват своите интереси, да завземат чужди земи, естествено те да получават такива подаръци, това не трябва да ни очудва. И точно, значи тази симбиоза между бизнеса, имайте предвид мафията, нечистите интереси и духовенството, е много опасна и взривоопасна за цялото общество. Всъщност мафията се е много правилно предупреди отец Любомир Попов, че ако не направим нищо по този въпрос, църквата ни ще загине.
и тя върви наистина към една тотална гибел. Другия въпрос за освободените духовни пространства, в които навлизат, и то благодарение на такива негодници, освободените духовни пространства, в които навлизат куп опасни секти. Няма да ги изброявам, също сме правили тук куп предавания. Да. Това е отвращението, което всъщност много мои познати, включително и млади хора, ако влязат в църква, те влизат именно заради вярата си, но не влизат заради свещеника. Те са православни, истински православни, вярващи, то млади хора, които като видят свещеник, просто не искат да го видят. Разбирам ги напълно. Макар че има много читави, много свестни. Има свестни, но са много малко. В момента църквата се опитва просто да се капсулира все повече и повече и да отритне честните и свестни свещеници, вярващи. Аз бих искала да насоча мислещите хора от народа в една посока, чрез която да разпознават къде наистина е точността в тези духовни лица и къде е подмяната. Има едно средство, с което се служат демоните, както наричат светите от си злото. Нали? Има един подход на злото и това е заплахата. Когато чуете, че някой ви заплашва, например, както нас ни нарекоха тигри, нас ни нарекоха фарисеи, преследващи тигри в тъмна нощ. Това сме ние журналистите и ние преследваме тигрите, но тигрите са истината и тези тигри ще се изправят срещу нас. Това вече е заплаха в изявление на епархийския съвет. Колеги, дайте да видим тези тигри, да ги видим тия оядени тигри пак с колите им, дайте да ги покажем. Дайте митрополит Кирил, стоп-кадър му дайте също светиня му Николай с няколкото коли. Тигри били. Тигри. Баба ми казваше за такива тигри една мотика и от тук до там да ходи да копа. А къде е това там, питах бабо? Където каза свърша хоризонта. Точно така. Тигри. На гърба на народа. Да. Ето ги. Мишки в линкълни, в коли. Това е атрибута на тигъра. Добре, колеги, давайте. Да, спрете. Благодаря. Искам нека да пуснем другия репортаж. Сега дайте 6-ти репортаж. Това, което преди малко спомена колегата за сливане на бизнеса, всъщност мафиотския бизнес с мафиотите от църквата. Давайте 6-ти репортаж. Няма да говоря. Как така няма да говоря? Свещеници от Варненската епархия са поделили с частни фирми 100 декара земеделска земя, дарена на църквата от жители на Камен бряг. Справка на СКАТ в агенцията по кадастъра потвърди, че бившата църковна земеделска земя сега е урегулиран поземлен имот за ниско жилищно застрояване. Как може едно дарение да се продава в името на какво? Това не са хора на Бога, а това са хора на мамона. Най-близко уж до Господа, а те излизат, че са най-големите дяволи. Дяволи в расо и с ангелски лица с дяволски сърца. Апетитната земя е в непосредствена близост до морето и до непроучения античен некропол. Сделката е финализирана преди 3 години. Местният поп Методий обаче изплюл камъчето преди дни. Той каза, че те с ниви, вика, ние сме решили, каза, да направим 100 къщички, вика. Синът на баба Съпка е един от основните дарители на осветения през 2004 година православен храм в Камен бряг, поддържан и стопанисван изцяло от местните хора. Аз съм един от претендентите за църковните ниви, рентата да се взима и да се внася в Камен бряг. И сме спорили с поп Методий по този въпрос, излизали сме на бой даже на събрание. Попът не само, че не дал нито стотинка за храма в Камен бряг, но и цели 5 години протакал регистрацията му в митрополията. Целта била нивите да продължава да се водят на настоятелството в съседното село Свети Никола с председател отец Методий. При неизяснени за сега обстоятелства преди 4 години земите са прехвърлени на фирма Напредък 2006, която е собственост на друго църковно настоятелство. В управлението му обаче фигурира светското име на отец Методий, което е Ставри Хлебаров. Аз не отказвам да разговарям с вас, нали? Нека да дойдат митрополията, да изяснят нещата. Не мога да разговарям. Защото място, който ги върти тези делове. Аз нямам право да водя този разговор.
Не съм водил никакви делове, моля ви, нали? Според нотариалните актове, близката до отец Методий фирма прехвърля част от земята на софийската Пирин Голф Пропъртис срещу задължение за урегулиране на поземления имот, застрояване на южната му половина и прехвърляне право на собственост върху част от построеното. Софийската фирма получава 42 000 квадратни метра разгърната застроена площ, 5000 квадрата отиват за църковното настоятелство в Свети Никола, 2 пъти по-малко ще вземе митрополията, а близката до отец Методий фирма Напредък ще се здобие с 500 квадратни метра разгърната застроена площ. Доброволната делба през 2007 година е станала с одобрението на Епархийския съвет към митрополията. Всъщност става въпрос за вулгарно разпродаване на земи, които са дарения от миряните. Богоугодни дарения в името на Бога дават на църквата, за да може църквата по някакъв начин, все пак имайки някакво имущество, да служи в името на Бога и да служи в името на миряните. Каква е съдбата сега на тези земи? Какво стана? Ами това, което стана... Кои се облажиха? Нека го кажем така. Ами вижте, значи в Епархийския съвет, споменато бе в репортажа, че сделката така одобрена от Епархийския съвет към Варненската Великопреславска митрополия, там работи това лице Юлиан Гендов, което направи дарението на митрополита с Линкълна. И неговия ресор е точно, цитирам, експерт в управлението и разпореждането с недвижимите имоти на църквата. Тоест, цъфна всъщност... Разбира се. Комисионната. Комисионната е Линкълн. Ами, ако можем да кажем, че... Аз поне така ги тълкувам нещата, така нямам преки доказателства, но за мен това е единственото логично обяснение, защо аз не съм получил Линкълн, примерно, или вие, или колежката Горнакова. Сега съдбата на хората, между другото, на тези земи в Камен бряг, слава Богу, се размина с най-мрачния сценарий, благодарение на това, че тази зона попада в Натура 2000. Тази фирма Пирин Голф Пропъртис нямаше как да реализира проекта и сега се опитва да се отърве от този урегулиран поземлен имот, но няма кой да го купи, тъй като там на практика не може да се строи. Така, т.е. за сега сделката е замразена. Но всъщност, ако имат възможност, нямат нищо против да разпродадат даренията на миряните, което е дарение от стотици години, може би. Аз имам един въпрос към вас, колежки. Добре, църквата идва най-големия християнски празник – Коледа. Да. Коледа е празника на... няма да изнасям дълги слова, но на помирението. Коледа е празника, в който църквата, духовниците всъщност трябва по някакъв начин да обединят пасото и да се погрижат за най-унеправданите, за най-бедните, за болните. Църквата е тази, която започва да дава някакви дарения, опитва се да нахрани, да успокои по някакъв начин гладните. Какво се случва? Къде е тук нашата църква? Къде е Коледа всъщност? На теория е така. Абсолютно сте прав. На практика къде е? Ами отговаряли са ми свещеници, че не е работа на църквата да се занимава с социални дейности. Това е било работа на държавата. Също така искам да подчертая една реплика на отец Иван Илчев по една от телевизиите след скандала и нападките върху нас. Той каза: защо вие да имате, а ние да нямаме? Което, как да го тълкуваме? Кои сме ние, кои сте вие? Каква е тая прослойка, която дели хората така на ние и вие? Аз имам ли такава кола? Аз не желая и да имам, но не говорим за колата. Църквата явно е достатъчно богата. Защо не отдели средства за да някакви дарения да направи на социално слаби домове? Да нахрани болни, слаби, сираци. Между другото, представителите на другите вероизповедания във Варна правят точно това. Ние сме показвали неведнъж такива репортажи, например от католическата църква, как се грижи за болните, за останалите без дом, как ги храни. Доброволци от цял свят ходят там да ги хранят тези хора, да ги гледат, да им дават лекарства. Това Варненската църква, смисъл православната църква във Варна, никога не го е правила. Правят го в момента в храм Свети Атанасий. Аз съм свидетел. Всяка неделя се раздават помощи по социална програма. Данните са взети от... ние не говорим за единични случаи, аз говоря по-скоро изключение. Да, изключение, но общо взето ние като журналисти сме виждали, че по-скоро политически партии или отделни частни лица правят посещения на домове за сираци и даряват. Те го правят преди изборите най-често, там не е друг проблема. Да, но и частни лица решават нещо да дарят, а който желае винаги намира начин да стигне до хората. Постарахме се един къс, той е покритие по-скоро, колеги, с музика. Разбира се, пуснете материала Бездомници. 14.
Така, съпоставката е повече от ясна. Искам само да кажа, че това семейство, което видяхте, това е семейство учители. Близо 40 години са работили като учители, тези, които просиха. Вижте докъде ги е докарала държавата. За това говорим. Такива са като тях хиляди. Да не говорим за българските пенсионери. Ето това е съвременната действителност. И на фона на тая беднотия, на тая мъка, българска мъка, тези с големите черни раса и с големите кореми да се разхождат с автомобили и да демонстрират богатство, което не е тяхно и което е добито най-вече от спекулативни сделки и от не знам си какво, това се нарича мерзост. Ало. Ало? Да, слушам ви. Откъде се обаждате? От София се обаждам. Поздравявам ви, господин Касабов, вас и младите ви колеги. Благодаря. Искам да кажа, че това, което става в Българската православна църква, говоря за най-високите етажи в йерархията, е отражение на това, което става в държавата. Просто една клика високо в йерархията духовни и религиозни лица са се затворили и са го ударили на един живот луксозен, една долче вита, от всякъде са елиминирали обикновените миряни. Това е, просто имаме нужда от един нов Ян Хус, който да започне реформацията такава, каквато е започнал преди няколко века. А лично мене, ако питате, просто има нужда от един екзорцист да отиде там и да изгони злите духове от Българската православна църква, защото те не служат на Бога, ами служат на рогатия. Името им е легиони, както се казва в Библията. Така е. Ало. Ало, чуваме ли се? Ало. Да, слушам ви. Обаждам се от Желява. Желява, къде е това? Желява, Софийско, до Караляна. Добре, слушаме ви, говорете. Ами работех 9 години в черквата на село Желява с болната ми дъщеря. Така. С една друга жена, без пари сме работили. И дойде един отец Ганчо Ланджев и си намери една вдовица за прислужница, партньорка да му е, и вече 10 години никой не ми обърна внимание на молбата. И ва изгониха, така ли? Изгониха ли? Болно дете изгони с детска церебрална пареза. Аз съм работила заради нея без пари 9 години. И той ни направи в селото не, ами в цялата околия за резил ни направи. Краднали сме, не знам какво тормозили, какви ли лъжи ни измисли. Ходих до Министерство на вероизповеданията. Колко жалби давах до патриарха, до там. Изобщо никой не ми обърна никакво внимание. Глас в пустиня. Разбирам ви напълно, госпожо. Разбирам ви, съжалявам за вашата съдба. Да чуем още един